О, хора, ние се забравихме с вас. Виждам, че сте пораснали. Пеци, ти си малко нисичка. Виждаш ли ти дали са пораснали? Яла ли си пак гранула? Здравейте, хора, пак съм тук. В днескашния клип ще ви кажа 50 рандом неща за мен, за да може да ме опознаете по-добре и да разберете колко забавен човек съм аз. Не, че някой го интересува, де. Моята личност и култура не бива да повлияват на асоциалните и прогресиращи уловки. Мъдра мисъл. Нека да започваме, че видеото ще стане прекалено дълго и някоя пенсионерка от оттекчение може да им се отлепи протезата. Казвам се Стилян, a.k.a. Катерица трета. Любимите ми числа са 3 и 7. Харесвам да гледам Survivor, X Factor, The Voice, но предпочитам американските версии. Не обичам когато вали сняг. Снежинките нагло и безкруполно ми се бият в лицето, като слепи мухи на лайно. Не мога да разклащам в ритъма на Анелия. Този факт трябва да го знаете. Имам за домашни любимци една персийска котка, един пинчер, един папагал корела, 6 амадинки и 2 огромни немски овчарки. Любимата ми социална мрежа е Instagram. Ако искате, може да ме последвате. Линк ще намерите долу в описанието. Исках да стана певец, но след прогимназията загубих музикалните си качества. Беше шок за мен. Играя League of Legends в West. Silver съм, не се мисля за про, играя само за кеф и за забавление. Любим американски влогър Киан от O2L. Любима влогърка Миранда Сингс, Daily Grace и т.н. Ексектра. На английски. Много мога да науча за няколко минути жизненоважни действия на прогресиращата политика в днешно време на младежта и спорта, културата за опазване на домашните любимци. Нищо не казах до момента смислено. Обожавам Ники Минаж. То си личи. Мечтата ми е да участвам в сериал или в филм, така че някой продуцент, ако гледа този клип, за което се съмнявам, може да не ми дадете главна роля, ще се задоволя и с някоя второстепенна. Мога да играя син на имигрант пропорционалист. Имам астрофобия, т.е. не харесвам светкавици и грамотевици. Не мога да плувам, затова седя на плиткото и се правя, че ми е забавно. Много обичам, докато спя, навън да вали силно дъжд, да ми тропа по стъклата. Пеци, замълчи, ти си една малка каракашка. Обичам през студените дни да седя в леглото, да пия чай или кафе или нещо подобно и да гледам сериали. Предпочитам Балкан пред море. В Балкана можеш да се загубиш и да преоткриеш себе си или в крайен случай някоя мечка да те подгони. Приключението е гарантирано. Мразя математика и химия. Тези предмети рушат имиджа ми на добър ученик. Когато съм бил на 3, 4, 5 години, там някъде, не помня, ме е захапало куче по бузата. Даже може да видите белега. Държа се още психически и не рухвам. Не обичам алкохола. Обичам сладките пуканки и пържените филийки с течен шоколад. Страх ме от змиите, големи са лицемерки. Хем ги е страх от хората и в рядките случаи, които аз съм срещал змия, всички тези гадини са тръгвали срещу мен. Нали уж ги е страх от хората, пък върват. И те не знаят какво искат. Нагли са. Не обичам да давам нещата си на друг, особено телефона. Обичам да слушам R&B и поп. Ето тук вече мога да разклащам в ритъма на Ники Минаж. Лицемерка, безсрамница, наивница, укорено! Това са епитети, с които наградих Пеца. Роден съм на 3 октомври, което означава, че съм везни. a.k.a. Кантарче. Обичам кочките. Обичам котките, обичам Пеца, но в днешно време започна доста да ме дразни и да ме изнерви. Колко ефтина станала. Аз си мислех, че има просперитет за нея. Мутни де! Фен съм на Покемон. Това за мен е най-великото детско и може би Yu-Gi-Oh! Анимация. Анимация. Когато бях на 9-10 години, там някъде, много се кефех на филма Джуманджи
или Джуранджи, не помня, не съм гледал от доста време, от 10 години максимум. Трябва скоро да си го сваля да го гледам, но 100% няма да е толкова забавен, колкото по това време. Тогава детските ми мечти са били много високи. И съм бил наивен. Харесвам екшън филмите, тези в които в напрегнатия момент те изправят на крака. Гледал съм 2 или 3 сериала по 2 пъти, т.е. всичките сезони съм ги изгледал 2 пъти. Единия е Glee, който последните може би 1 или 2 сезона ще ви излъжа, не съм ги изгледал, но 3 сезона съм изгледал 2 пъти. Щурите съседи съм изгледал 2 пъти и... Ей, нагласи! И за третия сериал не се сещам. Докато ще съм се стил долу в коментарите, може да ми напишете, вие гледали ли сте някой сериал 2 пъти. Много ме дразнят хората, които мляскат и говорят с пълна уста. Забравил съм си гащи в хотела. Тогава бях млад и див. Простено ми е, пък и чистачката сигурно ги е изправила и ги е взела и ги ползват да си бърша секцията с тях. Никога не съм карал ролери. Само в 5-6 клас някъде там имах едни обувки, които имаха колело отзад на петата и не ги носих доста дълго време, защото все едно бях на топчета. Стъпях като... да не говорим за заледяванията по пътя. Тогава беше страшно. Когато пътувам някъде на път, много обичам да слушам музика и най-често се филмирам. И започвам да си въобразявам, че аз съм в песента, че пея песента, че направо докарвам и целия клип. Винаги когато копирам нещо с мишката, дали ще бъде то текст или линк, го копирам по 2 пъти, защото имам чувството, че като го копирам един път, не съм го копирал и го копирам втори път. И когато съм уверен, че съм го копирал първия път и не съм го копирал. Знам, объркващо. Живота е труден. Боядисал съм си косата в черно, то още трябваше да бъде спрей или прах или нещо, то той изкара цял месец и отгоре. Бях с черна коса. Травмиращо е. Сега разбирам възрастните, на които им излизат бели косми. Трябва някой да им скъсат цъфтовете. До 8 клас не знаех коя е Лейди Гага, коя е Риана, знаех само коя е Гергана и Ивана. В днешно време младежта е напреднала в музикалните си познания. Винаги когато ям нещо, трябва да пия. Не сядам на масата без да си взема нещо да пия. Безалкохолно ли ще, вода ли ще, но храната ми се струва суха, дори когато ям супа, пия. Знам, че не е полезно така, но така съм свикнал. Точка. Обожавам шоколадовите изделия. Като малък рисувах покемони, т.е. измислени покемони и ето някой от тях. Когато съм сред непознати се държа скромно и учтително, но когато вече се запознаем, опознаем, започваме с забавната част, вицовете, туюно и сега ще ви разкажа един виц. Една сърна скокнала високо, паднала, станала и побягнала. Ставам за комик. Ще си изям един бомбон тук. Много гаден бомбон. Това е гаден бомбон. Гаден. Нямам нито брат, нито сестра. Единствено майчино племе съм. Имам Сато и... Имам Сато! Имам само един татус и той е на крака. И е истински за тези, които питат. Не мога без интернет. Както някои не могат без телефона си, аз не мога без YouTube. Фейсбук не чак толкова. Предимно YouTube. Когато съм си свалил филми, имам заваксано нещо на компютъра, тогава мога да изкарам без интернет. Не харесвам заболекарите, да чукам на дърво, зъбите са ми здрави, последния преглед нямах кариес, такива щурти, но малко са криви, но нали са здрави. В 6-7 клас носех скоби, но ме боляха зъбите и ги свалих.
Нямам алергия към нищо, поне за сега не знам да имам. Не ме бива в игрите, в които се стрелят. Докато оцела някой, то вземе те ме отрепат 5 пъти. От всички сезони най-харесвам пролетта. Фиу. Това беше сега от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да дадете един палец нагоре. Ще се радвам да харесате Facebook страницата ми. Линк долу в описанието. Моят въпрос към вас е запитване, да ми кажете кой е вашия най-така рандом факт за вас. Не бях снимал от 2 седмици, а това са доста време за YouTube. Но в реалния живот минава доста бързо, даже не очаквах да са 2 седмици, мислех, че са 1 и 1 ден. Това беше сега от мен, хора, ще се видим много скоро с нов клип и бая!